И така, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с него и всичко? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, който ги оправдава? Кой онзи, който ще ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това беше и възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас? Кой ще ни отлъчи от Христовата любов? Скръп ли или отеснение, гонение или глад, голота, беда или меч? Защото, както е писано, убивани сме заради Тебе цял ден, смятани сме като овце за клане. Не, във всичко това ставаме повече от победители чрез Този, който ни е възлюбил. Понеже съм уверен, че нито смърт, нито живот, нито ангели, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето, нито сили, нито височина, нито дълбочина, нито кое да е било друго създание ще може да ни отлъчи от Божията любов, която е в Христос Исус, нашия Господ. Да бъде благословено Божието Слово, може да седнете, мили брати и сестри. Миналия път, ако си спомняхте, зададахме един въпрос и той беше: кой ще обвини Божиите избрани? И обърнахме внимание, че то целият текст, който прочетахме, е в контекста, цитата е от Исаия 50 глава и става въпрос за хора, които са описани последния начин от пророк Исаия. Кой измежду вас се бои от Господа и слуша гласа на Неговия слуга, нали, Исус, но ходи в тъмнина и няма светлина? Такъв нека уповава на името Господне и нека се обляга на своя Бог. Това беше контекста за това, което говорихме. Това е реалността и в нашия живот. Нека си признаем. Ние искаме да следваме Бог, слушаме гласа Му, четем Словото Му, обаче някой път ходим в тъмнина. Някой път възлюбваме тъмнината повече от светлината. И съвета на Бог сега, както е бил и преди 2600 години, е такъв: нека уповава на името Господне и нека се обляга на своя Бог. Апостол Павел в Римляни 8 глава прави коментар или разширява значението на последното изречение. Такъв нека се уповава на името Господне и нека се обляга на своя Бог. Защо трябва да се уповаваме на Бог? И това е обяснението на глава 8. Кой ще обвини Божиите избрани? Е въпросът, първият от въпросите, които апостол Павел задава. Ако си спомняте, опитахме се да дадем отговор и отговора беше никой. Има един, който обвинява, но той е с обвинение, което вече няма сила за тебе и за мене. Защо? Защото Бог вече ни е оправдал. И това е една много важна истина за твоя и за моя живот. Някой път ще има чувство за вина. Някой път ще има неща за стари неща, които сме направили, които сме сторили. Но Божието Слово днеска казва на тебе и на мене, скъпи братко и сестро, че Бог този грях го е простил и го е измил. И това е огромна увереност. Ако някой се греши, имаме ходатай при Исуса Христа, който е верен и да прости, и да очисти нашите грехове. Дарахме примера, който беше много силен в Захария глава 3, когато първосвещеникът по това време, който се е казал Исус, е изправен пред Божието присъствие, Сатана стои отдясно му и го хули, и свещеника стои и мълчи, защото всяка дума, която Сатана изговаряше против него, като обвинение, беше вярна. Сатана в Божието присъствие не може да лъже. И това, което Сатана правише, изговаряше всички обвинения към първосвещеника, че той е недостоен за тая работа, че той няма право да бъде там. Има ли сте някой път такива мисли във вашата глава? Аз не съм достоен. Аз преди колко години какво нещо направих и не мога още да си простя. Мили братко и сестро, Бог ти е простил. Как разбираме? Вижте тук ситуацията. Ангелът проговори настоящите пред него: съблечете от първосвещеника изцапаните дрехи, това е неговия грях. А на него каза: ето, отнех от тебе беззаконието ти
и ще те облека в тържествени одежди. Тогава казах, нека сложат хубава митра, или това е свещеническата шапка на главата му, и така сложиха хубава митра му на главата му и го облякаха с дрехи, докато ангелът Господен стоеше наблизо. Когато Сатана ти обвинява, недей да се мъчиш да спориш с него. Недей да казваш, да, ама аз съм направил повече добри дела, отколкото лоши. Да, ама за това дело, за което се чувствам виновен, аз съм направил 20 хубави. Сатана е изкусен в това да те срине. И ще ти докаже, че всяко едно от тия 20 дела не е било достойно и достатъчно и съвършено. И то е така. Защото накрая цялата наша увереност, в кой трябва да бъде? Спомните ли си какво казва текста? Цялата наша увереност е в Бог. Единственият, който може да те осъди. Сатана няма силата да съди. Той има силата да обвинява, има силата да клевети. Той няма силата и да проклина. Само Бог има тая власт. И само Бог има властта да вземе, да вдигне проклятието. Та, по отношение на обвинения, когато ние чувстваме за минали неща, за неща, за които сме се покаяли, за неща, за които сме искали прошка, апостол Павел дава едно уверение, че дори Сатана да ти ги натяква, Бог вече е дал сина си за тебе. Ти си абсолютно истински простен. Христос е умрял и за тоя грях. Защо така става? Защо ни казва, ние ли, които направихме толкова много добри дела, кой ще на осъди за едно лоше дело? Няма такова нещо. Цялата слава накрая трябва да е за Бог. Защото Той го заслужава. Той даде сина си и Той даде неговия син да живее праведния живот, който ние трябваше да живеем. Идва следващия въпрос, който също е интересен. Нека да обърнем внимание на текста. Кой е онзи, който ги осъжда? И тук нека да обърнем внимание. Има разлика между обвинение и осъждение. Обвинението е да се чувстваш виновен, осъждението е вече да си си ударил присъдата. Има ли такива случаи във вашия живот, когато вие си казвате, да, да, той Бог е любов, ама мене, ама към мене няма да покаже любов. И тук не е вече чувство за вина, тук вече вие директно сте се осъдили, че Бог няма да ви помогне. Миналия път аз мисля, че споменах, познавам човек, който е вярвал в изцерения, молил се за изцерения, виждал изцерения около себе си, обаче лично за себе си, когато се разболяваше, той не вярваше, че Господ ще го изцери. Един вид си беше ударил едно само осъждение от това нещо. Добре, че Господ е милостив и го изцеряваше всеки път. Интересно е, защо Павел задава и този въпрос. Ние по принцип, ако много-много не се задълбаваме, кой ще обвини и кой ще осъди, горе-долу на едно ниво са двата въпроса. Защо Павел не направи така? Кой ще обвини Божиите избрани? Бог ли, че той ги оправдал? Нека да си тръгваме и отиваме на глава 9. Не. Павел спира на следващата част, защото тая част в тези стихове е страшно практична. Тук няма богословие. Тук има как да се четеш Библията, тук има как да се окуражаваш, тук има как един друг да се окуражаваме и да си помагаме в трудни моменти, защото някой път идва чувство за вина, някой път идва чувство за осъждение. Има ли момент във вашия живот, когато сте казали, да, да, той е вярно за той, за той, за той, обаче аз съм изключение във връзката ви с Бога. Един вид някакво самоосъждение. Знам, че няма никакво осъждение за мене, обаче нямам радостта. Нямам тези неща. Някой път на някой от нас съм чувал, че се случва, че по време на богослужението, докато пеят песните, изведнъж идва някаква мисъл и му казва, какво си се разпял, бе? Ти си целия потънал в грях. И са ми казали, че в този момент те спират да пеят. Нямат мир да пеят. Едно осъждение идва върху тях, което им спира цялата радост от богослужението. Други са ми казали, че по време на проповед изведнъж има един вътрешен изблик на гняв, докато слушат проповедта, несъгласие с това, което се говори,
Не, че имат личен проблем, е просто отвътре нещо, от ума им нещо идва и ги спира и започват да се чувстват гузни, че дори не могат да приемат Божието Слово. Други пък от нас, нека се признаем, срещаме се с невярващ, 20 минути сме с него и устата не може да се отвори да благовестваме. Или пък облаговестваме, така благовестваме, че накрая вместо да им блага вест, скарваме. Или нещо става. И има едно чувство, един глас си казва, не си достоен, бе, не си достоен. Едно осъждение идва във всеки един от нас. Понякога имаме огромни битки във вярата, огромни битки да устояваме, да бъдем верни на Господа и си казваме, защо не мога да се освободя от това нещо? Защо идва всеки ден? Защо идва всяка седмица? Защо идва това осъждение върху мене? Интересни неща, нали? Не вярвам да има тук човек, който да каже, аз не знам за какво говориш. Въпроса на Павел отново е от първо лице. Кой? Не какво? Кой може да те не обвини, да те кара да се чувстваш виновен, а да те осъди? Кой има тая власт да го направи това нещо? Отново отговор е същия – Сатана. Преди да повярваш, нещата, които правиш и са против Бог, Сатана ти е казвал, няма проблем, не се притеснявай, всичко е наред, то не е толкова важно пред Бог. В момента, в който повярваш, изведнъж Сатана излива цялата тая помия, която ти е казвал до този момент, че всичко е наред и те смазва. С чувство за вина, с всякакви притеснения. И въпросът на Павел е, кой е този, който осъжда Божиите избрани? И в процеса на намирайки отговор на този въпрос, трябва да обърнем внимание на една разлика. Първото е, твоята и моята съвест може да ни обвини за това, че не сме съвършени и че още живее грях в нас. Това е нормално, това е реалността на християнския живот. Има част от нас, която още не е изкупена. Това е нашето тяло. Когато Христос се върне, ние ще имаме ново тяло, което вече няма да е подвластно на греха. Това е нашата съвест и това е нормално нещо да го има, но има нещо, за което ще говорим тая вечер, е Сатана, когато идва и ти казва, че ти си осъден. И каквото и да правиш, абсолютно нищо не става от тебе. Дали когато пееш, дали когато слушаш проповеди, дори когато четеш словото, има ли сте момент, когато четете, изведнъж идва някаква мисъл, която ва кара да спрете да четете. Идва едно осъждение и си казвате, абе, какво става всичко, какво става в мене? Напълно е възможно някой от нас да няма тая опитност. Постоянно. Някой от нас може да имат малко по-често. Затова е този текст тук. Апостол Павел знае, Бог знае и вдъхновява апостол Павел, че има две неща от, ще видим, те са общо пет, които постоянно ни бучкат в християнския живот. Ни дават мир. Първото беше кой ще те обвини и второто беше кой ще те осъди. Най-правилният отговор на тези стихове аз мисля, че можем да намерим в книгата на Йов. Няма да разглеждаме цялата книга. Но книгата на Йов, всички знаем, че е книгата за страданието. Обаче книгата на Йов има друг смисъл. Да, говори за страдание, но това не е основата. Книгата на Йов говори за духовната битка. Когато ние започнем да четем книгата Йов от тази гледна точка, а не толкова за страданието, не казвам, че няма страдание, има страдание и отговора какъв е на страданието, но има нещо много по-дълбоко, много по, как да кажа, и тънко, това е духовната битка. Ние знаем как върви историята. Започва, Бог се гордее с Йов и казва на Сатана, погледни, няма като Йов. Човек сърдечен, човек чист, човек, който се моли за себе си, за децата си, сутрин, обед и вечер, той постоянно е в моето присъствие. Сатана му казва, ма той не напразно ти се кланя. Че ти си го обградил от всякъде с благословения. Ти от всякъде си го благословил. И Бог му казва, добре, позволявам ти.
И това е частта, която е трудна за нас, обаче ще видим, че много пъти в Словото виждаме, че Бог позволява на Сатана да прави разни работи с нас и Бог позволява Сатана да го удари по много жесток начин. Децата му, имота му, добитъка му. Идва една част, която ние пропускаме. Има вероятност Сатана да използва приятелите на Йов да го сринат. Спомните се, дойдоха четирима. В началото бяха трима и накрая дойде един за много кратко време. 28 глави те му казваха: Йов, съгрешил си, затова е така. Йов, света така е подреден. Когато грешиш, имаш шамар. Йов, ти имаш шамар, следователно ти си съгрешил. Спомняте ли си отговора на Йов? Да, по отношение на Бог аз съм грешен. Но няма конкретен грях, който да ми даде това нещо. И всички му казват: осъден си, осъден си, осъден си. Стига момент, в който милата му, жената му, казва: престани вече, осъден си. Разбери, че имаш грях. И това да бъде краят ти. Представи си това нещо. Представете ли си каква атака е в живота на Йов? 28 години. Стига се до момент, в който Йов казва: проклет да е деня, в който съм се родил. И ако, мили братя и сестри, си представим, че книгата Йов се разиграва на една сценка тук в църква. И вие сте един от тия, които гледат. И Йов стои и си казва: проклет да е деня, в който съм роден. И започва да пита Бог: защо ме наказваш? Защо ме наказваш? Вие, които знаете историята, сигурно отвътре ще ви дойде едно: Йов не е Бог. Йов, проблемите ни ти идват от Бог. Йов, проблемът ти идва от Сатана, Йов. Ама Йов не го знае това. И не го разбра до края. Но ние, които го четеме в тая постановка, вътре сърцето ни би извикало това: Йов не е Бог. И ако ще ти вярвате в 9 глава на книгата Йов, 24 стих, само за тая част, ще кажеш, че на Йов му идва някакъв божествен проблясък, в който той казва: ако не е той Бог, тогава кой е, който прави това? Логически Йов разбира, че няма как Бог да го направи това нещо. Той осъзнава себе си, че не е сторил грях, който да донесе това наказание, конкретен грях, който да донесе това наказание до него. Разбирам ли дълбочината на тая духовна битка, която описва книгата Йов? Обвинение, осъждение, обвинение, осъждение. Имаме една страхотна книга в библиотеката — Пътешественикът. Писана е 1500-та година. Искам да ви прочита там какво казва. Главният герой се казва Християнин. И казва следното: видях, че християн или християнин беше много смутен. Дори не познаваше собствения си глас. Като стигна до устието на огнената пропаст, едно от лукавите чудовища изскочи, изправи се зад него и без той да го забележи, започна да шепти на ухото му гнусни и хулни думи. Горкият християн мислеше си, че тези хули излизат от неговата уста. Дотолкова не разпознаваше гласа си и това, разбира се, беше най-голямото страдание за него. Такова нещо не беше преживявал досега. Колко много се измъчваше, като си помисли, че хули онзи, когато по-рано обичаше с цялото си сърце. Не се сещаше да се запуши ушите, нито пък можеше да разбере откъде идват тези страшни хули. Може би някой от вас, докато четах това нещо, си казват: ма това и на мен се случва. Някой път в молитва, някой път в четене на Словото, някой път по време на служба идват едни думи в мой ум, които аз не мога да разбира от мене ли са, не са ли от мене, и почвам да се плаша какво всъщност е в мене. И ако през 1500-та година Джон Банян го описва това нещо, мили братя и сестри, в своята си книга, то е реално за твоя и за моя живот. Някой път може да не са хулни, може да са надменни неща. Оф, то какво прави тук, а? Като мене друг няма. Аз съм най-праведен. Нали?
Това, което описваме фарисеи и бирника в притчата, която Исус дава, не е непознато за нас. Той какво се прави на много духовен, какво е вдигнал ръце, какво е направил с всички тези работи. Осъзнаваме ли през какви битки минаваме, през какво осъждение минаваме и някой път не може да различиме кога Сатана ни ги вкарва, кога е от нас и както тук християн, така и ние си казваме, Боже, да не се лъжа, че съм християнин. Идва едно осъждение върху тебе и върху мене. Отговора, който дава Павел, е уникален. Кой е онзи, който ги осъжда? Христос Исус ли, който умря, а при това и беше възкресен от мъртвите, който е от дясната страна на Бога и който ходатайства за нас. Обръщаме ли внимание, мили братя и сестри, как на предния стих отговора на Павел беше едно изречение. Бог ли, който ги оправдава? Точка. На втората част, явно тя е по-силна, имаме нужда от по-голяма увереност, по-голямо окуражение. Апостол Павел дава цял абзац с неща, които са страшно красиви за тебе и за мен. И в останалото време ще се опитаме да ги, както се казва, да разопаковаме този стих, да разбереме какво апостол Павел казва. Защото Бог знае, апостол Павел знае, Бог вдъхновява апостол Павел да говори за осъждението. Защото някои от нас са смазани от това осъждение. За неща, които сме се покаяли, за неща, които сме изоставили за... И ни изведнъж идват неща, които никога досега нито през ум са не минавали, нито нищо. Какво правим с тези? Чуйте апостол Павел какво казва. Христос Исус ли? Та Той умря за тях. Няма осъждение. Помните ли как почна глава 8? И сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христос Исус. Стих 1. И стих 4. Защото цялото осъждение падна върху Христос Исус. Това е първото, което Той казва. Хора, няма кой да ти осъди. Защо? Христос понесе целия съд върху себе си. Всичко, което ти заслужаваше, дойде върху тебе. Обаче нещата стават още по-красиви. Второто казва. И освен това, ще кажеш, че Павел един сладолет е взел и трупа, и трупа, и трупа, и трупа, за да стане най-хубавата мелбелин, най-хубавия сладолет, който е, слага най-хубавото. После казва, Христос Исус умря, осъждението падна върху него. Второто казва, при това беше възкресен от мъртвите. Мили брати и сестри, това е много важно, го съзнаваме. Възкресение Христово е доказателството за тебе и за мене, че Бог одобрява в жертвата на Исус. Ако Христос не беше възкръснал от мъртвите, дори да поеме нашия грях върху себе си, Той все още щеше да остане върху нас, защото Бог не благоволи в Него. Давид в Псалом 16 казва, няма да оставиш в преизподнята или душата на Той, който е починал, в преизподнята, на този, в когото благоволяваш. Тоест, Бог благоволи в жертвата на Исус и каза, тя е достатъчна. Няма какво да искаш повече. Няма второ благословение, няма никакви неща. Тази жертва е вседостатъчна да измие всяка вина, може да измие всяко осъждение. Защо? Бог благоволява в тая жертва. Бог одобри жертвата на своя син. Няма родово проклятие за християнина. Няма такова нещо. Защо? Толкова велика е тая жертва. Апостол Павел казва, беше възкресен от мъртвите. Бог одобри изцяло делото на Христос. Когато Исус умря на кръста, спомните ли си кои бяха думите, последните преди да издъхне, които каза, свърши се. Всъщност правилният превод би бил извърши се. Тоест няма вече какво да се прави. Делото на спасение за човешкия род беше извършено от Него. И до тук ние бихме се така зарадвали. Няма осъждение върху мене. Защо? Защото осъждението падна върху Исус, който умря за моя грях. И как знаем, че това е хубава новина? Защото възкръсна от мъртвите, следователно Бог одобри неговата жертва. Обаче апостол Павел продължава. Чуйте какво казва. Който е от дясната страна на Бога. Между другото, има много стихове, които говорят за това нещо. Нека да погледнем някой от тях.
Той след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отдясно на величието във висините. А главното от това, което казваме, е, че имаме такъв първосвещеник, който седна отдясно на престола на величието в небесата. Но той, като принесе една жертва за греховете, седна завинаги отдясно на Бога, като насочваме своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, презря срама и седна отдясно на Божия престол. Защо толкова ни се натяква това нещо? Само в книгата Евреи. И виждаме тук апостол Павел го използва и в Римляни. Сядане е символ на това, че няма вече какво да се прави. В Стария Завет, ако обърне внимание, особено в книгата Евреи, той прави този контраст. Свещениците в Стария Завет са нямали почивка. В Божия храм имало един предмет, който не е съществувал, и това е бил стол. Няма сядане. Направиш жертва, на другия ден пак жертва, пак жертва, пак жертва, жертвата за умилостивение всяка година, и за да направи първосвещеника жертвата за умилостивение, първо правеше жертва за себе си, да бъде достоен, и те не можеха да седнат в Божието присъствие. Но нашия Спасител къде е? Седна отдясно, седна отдясно, седна отдясно, къде отдясно? На Бога. Та автора, апостол Павел, иска да каже, че делото на Христос относно твоето и моето спасение е изцяло завършено. Исус е седнал в Божието присъствие. И когато е седнал там, какво прави Той? Ходатайства за нас. Това, мили братя и сестри, е реалността за тебе и за мен днеска. То всичко е реалността, но това е частта за тебе и за мен днеска. Как да го кажа по-лесно? Ние всички сме петровци. Апостол Петър, помните ли? Исус му каза: Петре, Петре, преди петела да е пропял, три пъти ще се отречеш от мене. Петър каза: глупости, аз ще умра за тебе. И всички да таковат, аз ще стоя до край. Исус му каза: не, не, не. Петър какво направи? Отрече се. Представете ли си какво е било в неговия ум по отношение на атака от Сатана? Абе, ти толкова се помпеше, че няма да оставиш Исус. Ти си виновен, бе. Ти си осъден. Ти си виновен. Ти си осъден. Ти си виновен. Ти си осъден. И текста ни казва, че Петър се сети за думите на Исус, които му казваха, че ще го предаде. Обаче в Евангелието на Лука ние разбираме, че освен тия думи имало и други думи. Искам да ги прочетеме днеска заедно. И Господ каза: Симоне, Симоне, Сатана ви изиска всички, за да ви пресее като жито. Да ви напомня някоя друга история. Йов. Сатана ви изиска всички, за да ви пресее като жито, но аз се молих за тебе, ходатайстване, да не отслабне твоята вяра, и ти, когато се обърнеш, утвърди братята си. Мили братко и сестро, ние сме в средата на една огромна духовна битка. И по отношение на Божия гледна точка, битката е спечелена, по отношение на нас още не е. Ние трябва да извървиме времето до второто пришествие на Исус, ако преди това не сме в Божието присъствие. Но Сатана през това време, до което ние имаме да извървиме, обвинява и осъжда. Обвинява и осъжда. Другата сряда ще видим колко още неща прави. Обвинява и осъжда. В Христос вина нямаш за минали неща. В Христос обвинение нямаш. Защо? Защото Христос ходатайства за тебе. Може би днеска Сатана иска да те пресее и тебе. И ние не го осъзнаваме това. Може би някой път си казваме: Господи, защо си ме оставил, защо се случват тия работи, да не би моята вяра да не е истинска, молитвата ми да не е истинска, що Господи, що имам това чувство на осъждение?
Може би атака от Сатана. Освен ако нямаш явен грях, който води до това нещо. Но може би атака от Сатана, който има за цел да те срине. Има за цел да те пресее като жито. Има за цел да ти каже, напразно ли тия хора ти се молят, че ти си ги обградил от всякъде, ти им даваш мира си, надеждата си, утехата си. Виждали си книжки за отцветяване? Обикновено има едни контури на прино животно, растение или какво. И ти трябва да отцветиш в контура, нали така? В растението, в цветето. Аз така си представям моменти, когато Бог позволява на Сатана да ме атакува. Първото е, че той не му позволява да излезе извън контура. Това му е границата. Това го виждам в книгата Йов. И второто нещо, което е също много важно, е този стих. Исус ходатайства за тебе и за мене. Не си сам в тая битка. Господ е на твоя страна. И това е, което апостол Павел иска да каже за всеки един от нас. Кой е той, който ще те осъди? Сатана ли? Ще ти напълни главата с глупости. Ще ти напълни всичко с луди идеи, които ти идея си нямаш. Как може твой ум, който обича Господа, който чете Словото, който се моли, изведнъж да дойдат тия неща? По време на песен, по време на хваление, по време на проповед, по време на молитва, по време на пребъдване в Господа. Апостол Павел, вдъхновен от Бог, казва: не се притеснявай, Христос Исус понесе твоя съд, върху тебе няма осъждение. И освен това, и е възкресен. Това пък ти е доказателство, че Бог благоволява в тая жертва. Исус не е умрял на празно, Той е истинският Спасител. И още повече, в момента Той не е къде да е. Той е в Божието присъствие, обаче е седнал. Защо? Защото Неговото дело няма нужда от добавка, няма нужда от поправка, няма нужда от нещо допълнително. Съвършено е това дело. И сега какво прави за тебе? Ходатайства за тебе. Петре, Петре, Сатана поиска да ви пресее всички като жито. Мили братко и сестро, тия думи може да са валидни за нас тая вечер. Че Сатана поисква всеки един от нас да го пресее като жито. Обаче нека това да не ви притеснява. Ние имаме утеха. Христос ходатайства за нас. И Той не минава през друг посредник. Той е отдясно на величието на небесата. Така нарича Бог книгата Евреи няколко пъти. И не само това, Той е одобреният посредник. Как разбираме? Възкресението Му. И не само това, твоята вина не само е простена, тя е отнета. Твоята вина, твоето осъждение отиде върху Христос, за да може Неговата праведност да дойде върху тебе. Та, мили братко и сестро, кой може да те осъди? Никой. Никой не може да те осъди. Божието Слово е 100% ясно за това нещо. Христос е понесъл всяка наша вина, върху Христос е паднало осъждението, което трябваше да бъде върху нас. И днеска, ако Сатана е поискал да пресее всеки един от нас като жито, Христос се застъпва за нас. И когато се укрепиш, иди укрепи другите. Господа ни благослови.